хиляди по две. Дали отделни двама ще бъдете вие или единство от две? Помни, че 1000 един ще надвие, а двама ще спрат 5000 по две. Дали отделни двама ще бъдете вие или единство от две? Създаде Бог човека по образ триединен, единството от века отново включи три. Жената от мъжа е, мъжът пък е чрез нея, но само двама в пътя без Бог не ще успеят. Чрез Бога 1000 един ще надвие, а двама ще гонят 10 000. Дали отделни с Бога ще бъдете вие или единство от три? Чрез Бога 1000 един ще надвие, а двама ще гонят 10 000. Дали отделни с Бога ще бъдете вие или единство от три?